9 часа и 14 минути господин Алексей Петров се появява. Той е в 15 според предварителния план, доколкото знам, трябваше да се появи. Тъй, че... Добро утро! Добро утро! Да ми кажеш ли вече има някакво развитие по ваше нападение, по разследването? Позволете ми преди всичко да благодаря на полицията за огромните усилия. Да кажа, че имам пълно доверие на разследващите и вярвам в благоприятния изход. В последните 2 седмици вие, медиите и експертите преди всичко, по недвусмислен и категоричен начин определиха, че случилото се на 29 октомври е терористичен акт. В тази връзка с терористите като с терористи. Обявявам награда от 100 000 долара за предоставяне на достоверна информация за разкриване на извършителите и поръчителите. Анонимността на източниците на информация е абсолютно гарантирана. Моля медиите, вас медиите, да разпространите мейла и телефоните, на които могат да предоставят информация всеки, който разполага, и тя може да послужи за разкриване на терористите. Благодаря ви много. Казахте, че знаете каква може да е причината пред столичен всекидневник. Аз смятам, че експертите и вие журналистите казахте, че причината е политически мотивация. Важно е вие какво казвате. Вие какво мислите? Нека да отговорно да подходиме с уважение към разследващите, да си свършат работата. И се надявам искрено някой ден да мога да коментирам и да отговоря точно на този въпрос. Откъсте ли връзка между деня, в който това се случи, ден преди да го кажа? Смятам, че това е една от причините да бъде квалифицирано това деяние като терористичен акт. Господин Петров, знаете защо не да поръсим да дадете информация, както това го призова? Нека принципно да кажа, да се бори с тероризма е длъжна държава. Да бъде победен може единствено обществото. Отново казвам, държавата в България в момента, начало на която е премиер, е мобилизирана с пълни усилия със всички свои институции. И аз пък от своя страна ви моля, вие да дадете възможност на обществото да се включи, за да се създаде една среда ненатърпимост към подобни действия. Господин Петров, имате ли врагове? Аз съм активен човек и допускам, че, както казах и в началото, ми е приписана роля. Кой ви е приписал тая роля? Някой, на когото му стърча политически или икономически. Има ли име тоя някой? Нека някой ден да мога да отговарям. Ема така да си говорим някога някой един... По-голяма конкретика, вие сте сериозен човек, бивш съветник ДАНС. Точно така, защото съм сериозен. И най-вероятно, когато има няколко човека в ареста, тогава ще говоря. Някаква информация имате ли награда от 100 000 долара? Точно като сериозен човек, който се занимава с това. Както разбрахте, този модел цели точно това да се включат допълнително хора. В случая, бивши служители на МВР и специалните служби с известна консултация от чуждестранни експерти, тази информация да се придобива и анализира и да служи на разследването. Тоест настоящото да повторя... МВР може да ви помогне или не може? За какво знак това, че обявявате награда? Искам да подчертая, че информацията, която ще се придобива и анализира по този начин, ще бъде предоставена единствено и само на разследването. Вие водите ли паралелно такова? Наградата се обявява и се дава за достоверна информация, защото е доказана ефективността на тази добра световна практика в други страни. Вие водите ли паралелно разследване? Да, разбира се, водиме паралелно разследване, като подчертавам, че то не е нито конкурентно на разследващите, нито алтернативно, а по-скоро подпомагащо тяхната дейност. Кой е в екипа ви на това е разследване? Благодаря много. И само нещо да ви питам за телефона. На МВР, на специалните служби, заедно с експерти от чужбина. Това са предложили, това е модела. Надявам се, технологията, която се прилага, да разберете, когато се измери резултат. Виждаме, че охраната ви е доста по-сериозна от преди.
някаква грешка на грешна вижда. Господин Петров, Златомир Иванов, бъдете ли сте за това стрелба? Не, не, не. Уважаеми зрители, човек с очилата с черния костюм. Това е Марчело Джотелов. Друга така много нашумила фигура от разследването по делото Октопод. Като визитни картички бяха раздадени номерата и имейл адресите, на които може да се обаждат. Може да се обажда всеки, който има достоверна информация и може да спечели 100 000 долара срещу даването на тази информация. Абе, кажи, усмихвай се. Кажи ми, първо ме интересува човешки план. Как се живее, когато знаеш да трети път те стрелят и вече с гранатомети? Как нормално? Благодаря на Господ, че ме изпрати така в живота да мина разни етапи, подготовка. И сега с насмешка гледам на това. Даже го определям като терапия малко. Какво спомнеш от днес сутрин? Какво съм почувствал? Какво си спомнеш? Какво тръгваш там 9... Двата удара по колата. Два сериозни гръма. И след това с шофьора направихме, разбира се, необходимото да излезем от зоната, в която се намираме, така както сме учили. Това е един твой Мерседес стар модел от преди поне 10-15 години. Който купих не за това да се защитавам, а заради уникалността му. Беше на канцлера тогава на Германия Шрьодер. Правителството не искаше да го продаде на никой. Аз реших пък, че ще опитам. Този вече стана. Нямах намерение да го държа, даже смятах да го препродам, но той остана. И сега се окаже, добре, че останал. А доколко свръхзащитената кола те защити, те спаси или некадърността и неумението на стрелците? Смятам, че колата си свърши работа. Тя фактически, тя в едната, в, доколкото си спомням, левата врата май, че един удар, ясната. Там, откъдето ти се води. Да. Да, защо не избухна в крайна сметка, защо не избухна късарадите, разбрали? Нека да не коментирам това, но смятам, че информацията е изключително грешна по медиите. Хубаво е да, ако си позволят компетентните органи да ви позволят, ще ви кажа, че всичко се е случило, че е професионално подготвено и че така шанса и автомобила. Защо излизаш от ситуацията, казвайки, вие журналисти изкарахте политическия мотив като причина за покушението, вместо ти да кажеш твоето мнение какво е? Аз в случая се въздържам заради това, че съм мишената и че се касае за мен. Но внимателно наблюдавах тезите на експертите, уважавани експерти в България, и те го определиха, дадоха аргументите като терористичен акт. И аз реших, че особено по идея на мои приятели, можем да приложим този световен опит, да събираме информация по този модел точно, която да се обработва, да се анализира и да се предоставя на следствието. Когато са терористи, има едно неписано правило, че трябва да се дава парична награда. Определихме тази парична награда да е от 100 000 долара и когато бъде предоставена достоверна информация за разкриване на терористите, човека, който има технология, по която той остава анонимен, с персонален код. Потърси ли връзка с Бойко Борисов? Аз казах, държавата си върши работата, начало на която е той, защото сме министър-председателска република по конституция. Впрегнати са всички институции, хората полагат огромни усилия. Не ми отговаряш на въпрос. Той даде знак, че... Смятам, че от значение такъв разговор, когато става дума за терористичен акт, държавата си върши работа, тя е длъжна да я върши. Въпрос е обществото, дали ще му се даде възможност да участва. В случая аз разчитам много на медиите, че ще създадат тази възможност от една страна, да се създаде една атмосфера на нетърпимост, обществена, и от друга страна, представянето или публикуването, разпространението на мейли и телефоните, на които хората, които имат информация да се включат,
ще бъдат мотивирани от медиите. Не, остави ги ти общи приказки. Така, много... Конкретни не са общи. Какво общо казвам? Нещо много конкретно, нещо много ясно. Знаеш ли кой стои зад като поръчител? Няма да го кажеш, това е вън от съмнение, ама дали знаеш? Ако знаех, сигурно сега ще бъде в ареста. Това, ако си го знаеш, ще може и да не е в ареста. Зависи кой е, кой е. Че, нека да не влизаме в теория на конспирациите. Не се чувствам застрашен, ако си има предвид дали властта си върши работата. Казвам категорично да и съм благодарен на това, че наистина са мобилизирани всички институции. Ако намека е такъв, не смятам, че в тази посока трябва да се върви. Не, след гранатометите не може да не си увеличил охраната, знаеш какво следва. Няколко такива несполучливи гранатометни удара имаше, след което последваха обаче жестоки случки с тия хора. Не разбрах въпроса. Нормално е да очакваш нов опит за покушение. Разбира се, че мисля върху всякакви варианти, но се надявам всички да си свършим работата, в това число и аз. 6 години стават след 3 месеца от онзи 10 февруари, когато ви арестуваха по октопор. Нека да го коментираме делото след това. Става ли? Става. Няма ги съдители. Какво помниш от първия атентат, когато куршумите ти пробиха? Не, те човешки ми интересуват. Достатъчно си позволихте. Това ме интересува да си мишина. Какво е да си мишина? Как се живее? И малко по-различно от филмите. Пак да кажа, приемам нещата по-спокойно, благодарение на подготовката, която съм имал още от училището на МВР, след това барети и така нататък. Смятам, че правя добра оценка на ситуацията. Разбирам от информация и анализ. Първият път на басейн Спартак, не те ли, Господ, не те ли спаси? Доколко вземе единия в корема е бил единия куршум, другия в крака? Това нещо старо, смятам, че бяха оповестени